Готови ли си? Готови сме. Господин Слави Трифонов, искам да бъда в националната телевизия BTV. Коментирам живота ти, господине. Първоначало, ако приемете отговората, веднага се обади в телефона номера. Продължавам мъжки котара как е разгонена. Продължавам го сме. Погледнете как го правя. И продължавам женската, господине, как го карва вътре. И го вътре го карва, господине. Продължавам малкото бебенци как иска от майка си беброн. Това е малкото бебенци, господине. Продължавам национална телевизия BTV. Минута е много, няма време. Това е национална телевизия BTV, господине. Продължавам разгоната жаба как прави. И продължавам котката как се дразни с малкото пудълче. Погледнете кучето ко прави. И котичето и го опаща, господине. И продължавам национална телевизия BTV. Минута е, няма време. Приемете му отговор, господин Слави Трифонов, да бъде национална телевизия BTV, пак продължавам, няма време. Точно така, господине. Така. Дай, дърч малко. Готов съм. Готов си. Айде. Още